Здравей отново и на 20 февруари, за да кажем честит рожден ден на моите приятели, които имат празник днес. И да има разказ за техният основен рожден ден камък, който е силифицирано в каменено дърво. Тук в този плейлист има разказ за опализирано в каменено дърво на 26 ноември. Така че разликата между едното и другото не е кой знае колко голяма, но при всички случаи ахатизираното дърво е с една идея малко по-различно. Между 6,5 до 7 от 10 твърдост на това камъче, то е разновидност на хелцедон. Цвета на този камък са ясно изразени тоналности на кафяво, сиво, черно, жълто, червеникаво, кафяво и по-рядко срещани като нюанси розово, лавандулови нюанси. Ахатизирано дърво е името на това изкопаемо дърво, както вече споменах, на естествен материал, заменен от халцедон. В камененото дърво е един от най-добрите примери и символи за трансформация. Помага ти да преминеш към по-високо избрано от теб ниво. Помага ти да се чувстваш по-сигурен, да успокояваш страховете, свързани с оцеляването. В камененото дърво ти помага при определяне на темпо и поддържането на това темпо през твоя живот. Полезен е, за да ти вдъхва търпение, когато си в процес на вътрешна трансформация и за да осъществяваш тези промени, които си решил. Днес, 21 век, химиците са определили повече от 60 минерала, които могат да заменят дървесната тъкан, като най-често това са силициев диоксид и пирит. Разбира се, и елементи като манган, желязо, мед. По време на процеса на вкаменяването придават на вкамененото дърво разнообразие цветови гами. Чисто кварцовите кристали са безцветни, но когато към този процес се прибавят различни добавки, кристалите придобиват различни видове цветове и нюанси. Като тези цветове са свързани, когато има въглерод с черен цвят, когато има кобалт зелено и синьо, когато има хром зелено и синьо, когато има мед зелено и синьо, железни оксиди – червен, кафяв, жълт цвят, манган – розово-оранжево, манганови оксиди – черно и жълто, като разбира се в камененото дърво може да запази оригиналната си структура на дърво във всички негови детайлности. Разбира се, то може да е някакво отчупено парче от основния материал, като най-ценни са тези, които може да се проследят структурите като дървесни пръстени и различни тъкани на първоначалното дърво. Много обичам да използвам една асоциация за кристалите, камъните, минералите и това е, че всъщност те са като едни флашки, които са зареждани с информация милиони години, за да можем ние днес да използваме тази информация. И това е една от причините аз да препоръчвам максимално повече да се използват кристали и минерали, които са от там, където човек принадлежи като географска област и територия. Ние като хора, които живеем на Балканите, имаме голямо разнообразие от различни минерали, кристали и камъни, в това число и в каменено дърво. Те са полезни лечебни кристали, които може да се използват, защото в техния продължителен процес на растеж енергията се е въплатила в тези камъни и това може да подпомогне ти да развиеш търпение, също така както те продължително време са се развивали, растяли и променяли. При всички случаи, тук имаме, както стана ясно вече, един много добър асоциативен помощник на тема трансформация, но също така имаме една много силно заземяваща енергия, която ще може да ти помогне да направиш добра връзка чрез основната и земна чакра с майката Земя. Един прекрасен символ за постоянство и духовна трансформация. Това камъче ще ти помага да се адаптираш към промените и в същото време да стимулира търпение. Ще ти помага да се учиш, че може да се наложи да изчакаш подходящия момент за разгръщане на събитията. Тази комбинирана енергия ще ти помага да разбереш, че има потенциал зад тези промени, които биха могли да настъпят, но разбира се, това може да отнеме време, за да се развиват. И една друга асоциация, която
аз обичам да прилагам, е, че всъщност живота е като едно ехо и нещата се случват с определен период за бавяне след това, което ние искаме да се случи. Именно за да се случи нещо, ние трябва да направим една или друга постъпка, движение, дейност, активност и след това да чакаме нещата да се развият. Разбира се, тук има един помощник, който е много безопасен за директна употреба. Той може да се носи директно върху тялото, но във всички разкази за кристали и минерали, това, което обяснявам непрекъснато, е, че един кристал и минерал, за да действа по-добре, е важно той да бъде носен по-дълго време. И по този начин ти да можеш да наблюдаваш ефектът от неговото действие. Тук има един много полезен кристален инструмент за разбиране и четене на съобщенията, които откриваш в природата. И тогава, когато искаш да се свържеш с твоите водители и пазители, използвайки този помощник, ти по-лесно ще улавяш и ще възприемаш техните отговори. Така че при всички случаи, когато имаш нужда от заземяваща енергия, може да използваш каменено дърво, защото то ще ти предлага психическа стабилност, ще насърчава концентрацията и ще ти подпомага да поставяш цели. Един от другите символи на вкамененото дърво е силата на времето, защото съществува от милиони години и ни напомня, че нищо на този свят не е постоянно. Както вече казах, това камъче може да бъде използвано съвсем спокойно за поставяне върху тялото под формата на различни видове украшения, накити, аксесуари, но разбира се, може да бъде поставен и като декорация в дома, в офиса, в другите помещения, в които обитаваш и по този начин да пречиства и да освобождава енергийните потоци, които са около теб, да текат по-равномерно и по-изчистени. При всички случаи имаме един много силен заземяващ помощник, който работи главно върху корена и сакралната чакра, като по този начин те свързва с земята и те прави по-стабилен. Когато си много добре заземен, ти ще си много осъзнат, ще си много реалистично в сега и в този момент. И както в други разкази съм споменал, именно това е едно от условията ти да бъдеш по-запазен от различни видове измислени форми на страх и да бъдеш по-здрав. Казвам измислени форми на страх, защото в този свят има само два основни вида страх. Един е от гръмотевици, от светкавици, другия да не паднеш от високо. Всички други са измислени. Какво се случило вчера, какво ще се случи утре, какво ще каже стринка Пенка и някакви други такива неща. Всички тези неща са създадени изкуствено. И колкото по-добре си заземен, толкова по-добре ще си осъзнат в реалността и толкова повече тези неща няма да съществуват, защото те няма да имат на какво да се закрепят. Което означава, че всичките тези неща, които успяват по някакъв начин да се появят, ти ги поддържаш, укрепваш и задържаш съвсем съзнателно в твоя живот. Вече въпросът е защо. Разбира се, във всички разкази за кристали, камъни и минерали, има момент, в който общия въпрос е с какво може да комбинираме едно или друго камъче, за да бъде още по-полезно за нас. Като когато става дума за комбиниране кристали и минерали, моята задължителна реплика е да се търсят комбинации за комбиниране на този помощник с друг заземяващ кристал и минерал. Като в случая това може да бъде честолит, може да бъде яспис, може да бъде оникс или някой гранат. Ако пък имаш нужда да си подкрепен в това да се адаптираш по-лесно към живота, можеш да използваш домертия рит, молдавит, можеш да прибавиш хризокола, махов ахат. Ако пък имаш нужда да се учиш на повече търпение, можеш да използваш ягодов кварц, едно прекрасно камъче. Разбира се, можеш да използваш много и различни неща, но при всички случаи е много важно да се направи анализ на това какво имаш най-голяма нужда в момента, защото един ягодов кварц ще има огромна полза за теб. Разбира се, един селестит също е прекрасен помощник, но ето тук е много важният момент да се направи добър анализ именно сега, в този момент ли е най-подходящо да се прибави талисман на енергия на
укрепване на това, което имаш и утвърждаването му. Дали? Няма да е по-добре да се поразвиеш още малко, да поизчистиш някои ненужни неща от себе си и тогава да въвеждаш стабилизиращи талисманни енергии в своя живот от рода на Целестин и Ангелит. Това са детайли, които според мен са важни и аз за себе си много дълго време отлагах да въведа Целестин и Ангелит в редиците на своите помощници, именно поради тази причина, защото смятах, че мога още повече да подредя настоящето и тогава да търся посоки да го утвърждавам и да го стабилизирам. Разбира се, всеки един човек може сам за себе си да реши какво, как да използва. Разбира се, това да му бъде подсказано от неговите ангели, хранители, пазители. Когато пък искаш да имаш по-пълноценен процес на медитация, може да добавиш, както вече споменахме, един мерлинит, един гютит, за да може да задълбочаваш този процес. Когато пък искаш да увеличаваш твоята физическа жизненост, може да добавяш кървав камък, карнеол, оникс, дори ванадинит. Но когато добавяш камъчета като ванадинит и други кристали, минерали, които имат в себе си опасни физически елементи, е добре ти да си грамотен, да си осведомен, да си се запознал с химическия състав на това, което искаш да използваш като помощник. И ако много държиш да използваш, примерно, ванадинит или галена, да ги вземеш, да ги опаковаш добре, да нямаш директен физически контакт с тях и тогава да ги ползваш. Тоест, трябва да си грамотен и да предпазваш себе си. Разбира се, можеш да използваш това камъче в комбинация и с розов кварц, за да можеш да си малко по-спокоен. И в повечето случаи ние търсим помощници, които да ни подкрепят в нашата енергийна работа и тогава може да добавяме камъчета като аметист, кихлибар, обсидиан, различни видове фантомни кристали. Много и различни неща могат, а понякога и трябва да се използват дори и като комбинация. Въпросът е, пак казвам, да се направи един анализ, кои са другите твои и основни и други рождени камъни. Разбира се, могат да се търсят асоциации в слънчевия знак и в лунните знаци, и по месеци, и по зодии. Така че много могат да бъдат твоите лични помощници. Въпросът е ти да потърсиш и да ги намериш кои са. Разбира се, аз допускам, че ти вече имаш много такива, но от опит знам, че винаги може и още. И още. При всички случаи, вече знаем кой е основният рожден ден камък на родените на 20 февруари, а именно силифицирано в каменено дърво. На здраве на всички, които празнуват днес и до нови срещи!